Приключи конкурсът, с който община Видин провокира любителите на креативната фотография да уловят пъстрата атмосфера на тази годишния традиционен панаир, който се проведе в нашия град от 19 до 27 август. Вчера бяха отчетени харесванията на публикуваните снимки в специално създаденото за целта събитие във Facebook страницата на общината. На първо място е фотографията на Каролина Петкова, която събра 512 харесвания. На втора позиция се подрежда снимката, чието автор е Анна Дакова с 301 гласа, трета е творбата на Василена Тодорова с 251 гласа. На четвърто и пето място се класират снимките на Найден Антонов с 225 харесвания и на Зорница Василева с 204 гласа, които получават поощрителни награди. Според регламента на конкурса, авторите на първите пет фотографии, събрали най-много гласове, ще получат награди както следва. Първо място 200 лева, второ място 150 лева, трето място 100 лева и две поощрителни награди по 50 лева. Те ще бъдат връчени официално на 12 октомври, когато се отбелязва Деня на българската община. Припомняме, че фотосите трябваше да бъдат изпратени на имейлите на общината в срок до 28 август включително, с посочени трите имена, възрастта и телефон за връзка на авторите. Снимките не трябваше да съдържат имена на фирми и рекламни послания. Не се допускаха изображения с участниците в концертната програма. В конкурса нямаха право да участват служители на общинската администрация във Видин.